Знаеш ли по какво си приличат тези две чаши вода? И двете са напълнени от чешмата. А знаеш ли по какво се различават? Водата в едната е с, меко казано, неприятен вкус, защото е пълна с микропластмаси, хлор, тежки метали, бактерии и още куп вредни за здравето субстанции. За съжаление, в някои райони на България даже цветът е плашещ. А разликата между тази и другата е, че от тази не ме е страх да пия. Страхотен вкус, както и цвят. Вкусът на тази вода е хубав, защото е пречистена 7 пъти от всички видове замърсители, което я прави годна за пиене и напълно безопасна за здравето ми. Тази филтрираща система прави разликата. Модерните домакинства залагат на нашата филтрираща система поради много причини. Една от тях е, че могат да инсталират без да имат специални умения. Системата е оборудвана с всичко нужно, което я прави изключително лесна за монтаж за не повече от 20 на минути. Сигурен съм, че с лекота ще се справите сами и веднага ще имате възможността да пиете вода директно от чешмата и то по всяко време. Време е за здравословна промяна в ежедневните ти навици. Поръчай своята система още днес от filteringsystem.com.